Черно море гостува на ЦК в един от най-завързаните финали за Апостил за Купата на България. Сблъсъкът е тази вечер от 20 часа на стадион Българска армия. Потърси треньора на варненци Илиян Илиев за интервю преди битката между двата тима. Треньор Апостил 1 на България за 2021 година сподели своите очаквания и опасения, свързани с срещата. Господин Илиев, Черно море ще гостува на ЦК в финал за Купата на България. Какви са очакванията ви за сблъсъка на армията? Очаквам добър мач.